Здравейте, приятели, и добре дошли в днешното ми видео, в което ще говорим за топ 5 най-опасни акули, познати на човека. На вашите екрани се появи и акулата Мако. Повечето хора я наричат акулата Меч. Те са от семейството на лъмноподобните. Теглото им е от 60 до 400 кг, дължина от 1,80 см до 3,20 см. До сега най-голямата документирана акула Мако е с тегло 794 см и дължина, обърках се, 794 кг и дължина 3,96 см. Женските са по-големи и живеят много по-дълго от мъжките. Окраската им е синя, а на корема си имат бяло. Те са най-бързите акули в океана. Регистрираната им скорост е 74 км в час. Тези акули могат да скачат и високо над водата. Около 6 до 8 метра. Средната продължителност на живота е от 11 години до 23 години. Преди започна с темата за синята акула, пропуснах да кажа, че акулата Мако е в топ 4 опасни за човека акули, но това не я направи най-безопасната акула, нали така? Както виждате, това е синята акула. Тя е от семейството на сиви акули, обитаваща дълбоки води в умерените и тропическите световни океани. Сините акули мигрират на дълги разстояния. Въпреки че ние ги наричаме мързеливи, те далеч не са такива. Те могат да се движат и много бързо. Сините акули са живородни, отбелязани са най-големи брой малки от 25 над 100. Хранят се предимно с дребни риби и калмари, но въпреки това могат да нападнат много по-едра плячка. А сега, дами и господа, навлизаме в горещите дълбини на топ 3 акули, опасни за човека. Тук виждаме и тигровата акула. Тя е сравнително голям по размерите си хищник, достигащ на дължина около 5 метра. Погледнете внимателно акулата. На нея ще видите ивици, които доста хората оприличават на тигрове, а от това произлиза името и тигровата акула. Тигровата акула се счита за една от най-опасните за човек, но атаките за наша радост, причинени от този вид акули, са изненадващо редки. Въпреки това тигровата акула е на второ място по брой атаки над хора. Изправена единствено от голямата бяла акула. Този вид акули са чести обитатели на кораловите рифове. А сега, скъпи приятели, дойде моментът на истината. Номер 1. Най-опасната акула за човека, т.е. голямата бяла акула. Тази акула произлиза от семейството Селдон. Тя може да достигне дължина до 6 метра, а тегло от 2 до 3 кг. Голямата бяла акула е широко разпространена в крайбрежните зони на почти всички тихи океани на планетата. На почти всички океани на планетата. Достига полова зрялост на около 15 години, а продължителността на живота ѝ е над 30 години. Голямата бяла акула е най-голямата съвременна риба хищник. Храни се основно с морски бозайници, риби и птици. Този вид акули са на първо място в списъка документирани атаки срещу хора, а това ги прави най-опасните за човек. Но за наша радост се счита, че хората не са препоръчителна храна за тези акули. Те не харесват нашето месо. Когато майката роди, ако все още не ги изяла, тя бързо ги изоставя да се справят сами в океана. Ако не сте ме разбрали, имах предвид за малките на голямата акула, която вече е достигнала полова зрялост, т.е. 15 години. В някои случаи женските бели акули преминават много голямо разстояние в търсене на мъжки, а след като са намерили и са постигнали своята цел, те взимават същия път, за да се върнат обратно в тяхното леговище.
Те живеят във всякакви води, от екваториални и тропични до умерени и дори полярни води. Обикновено в солени води, а кота прави изключение, като обитава реки и лагуни. Това, приятели, надявам се видеото ми да ви е харесал. Ако е така, палец нагоре. И моля да ми давате предложения в коментарите на какво да правя следващото видео. Аз бях Габи 777 и до следващото видео.